Намираме се в Гърция вече, на гръцка територия. Страхотна панорама към град Серес. Току-що сме пристигнали с баба Жанка и се намираме на калето над града. Крепост, която някога е завладявана от цар Калоян. За съжаление, гръцкото знаме в момента се вее над тази крепост и това не е българска територия. Разхождам се по самата крепостна стена. Тук е доста стръмно и високо. И крепостната стена на фона на град Серес си позволявам да снимам. В град Серес да има кой знае какво нещо за разглеждане. И съм така приятно изненадан, че мога да снимам тези крепостни стени. Както казах на времето, цар Калоян е завладял града, като е бил изключително жесток с местното население. За съжаление, при осадата на Солун, в който също съм бил, Калоян е убит от куманския вожд Манастър, с който са били съюзници. И Солун е бил спасен и в момента в Солун има църква в чест на спасителя на Солун Димитър Солунски. Героинята на деня, баба Жанка, която успя да намери крепостта, използвайки познанията си по английски език и български, имам предвид ръкомахане с ръка. Шегувам се. Бабо Жанки, помахай. Баба Жанка на фона на крепостта край град Серес. И днес снимам в момента останките на крепостта от тук, защото надолу просто не е възможно да се слезне. Това са тук. Това между другото го видях в интернет, тази крепост, и така привлече вниманието ми. Не кой знае какво, но все пак от самия връх се открива много красива панорамна гледка към град Серес и тук от другата страна към, така би го казал, много така богаташки район на Серес с много красиви вили. В дъното виждам тенис кортове, басейни. В общи линии това, което видях в интернет и ни привлече вниманието, аз обичам да снимам такива работи. Това е в общи линии крепостта в Серес, това, което се е съхранило от вековете. И отново панорамна снимка на град Серес. Между другото, тук има борови дървета, смърчове, въздухът е страхотен. Значи много свежо, по-хладно отколкото в низината.
Помня ми на Хисарския Акропол. Там пак има стени от римско и византийско време съхранени до сега. Само ще са във формата на камила. Същия начин на зидане, архитектурният стил е абсолютно подобен, византийски. И тук се снимам на правещия този филм Петър Радоч на фона на старинната крепост в град Серес, Гърция. Нямам си идея какво е това предназначение. Сигурно е било нещо като огнище или по някакъв ритуален